Изхвърляте пепелта от камината всяка зима? Спрете веднага и чуйте това. Този напълно безплатен домашен отпадък е истинско скрито злато за вашата градина. Чистата дървесна пепел е изключително богата на калий, калци и жизнено важни микроелементи. Тя естествено намалява киселинността на почвата и създава перфектната среда за силни корени. Първата важна стъпка е да се уверите, че използвате пепел само от чисто дърво. Никога не ползвайте пепел от въглища или боядисани дъски, защото те съдържат опасни токсини. Как да я приложите правилно? Поразсете една малка шепа около корените на вашите домати. Това не само ще стимулира обилен цъфтеж, но и ще предпази нежните стъбла. Пепелта бързо създава естествена защитна бариера срещу досадни вредители, като голи охлюви и мравки. Ако предпочитате течен тор, рецептата е лесна. Смесете 200 грама пепел с 10 литра вода. Разбъркайте сместа много добре и я оставете да престои точно 3 пълни дни. След това поливайте растенията директно в основата, като внимавате да не мокрите листата им. Ето и ключовият съвет. Никога не славяйте пепел при растения, които обожават кисела почва. Такива са вкусните боровинки, красивите рододендрони или хортензии. Пепелта ще наруши техния крехък баланс. Така лесно ще превърнете зимния отпадък в огромен летен урожай, без абсолютно никаква химия. Опитайте този лесен метод още утре и вашата градина ще ви каже огромно благодаря.